И здравейте хора! Днес ще пробваме зеленият хак, напитката на Криската. Надявам се и той да е хубав. Айде де! Така. Не е най-хубавото, но този е по-хубав от белия според мен. С какво е? Ябълка и киви. По-хубаво от белия, който седи ето тук. Зеленият е по-хубав от белия според мен. Ще се досипя. Довиждане и до следващият път.